на народните будители, денят на българските книжовници и просветители, на онези истински българи, които с перо в ръка създават книгите, от които се учим, които ни карат горди да се чувстваме с българския род. Будителите, това са всички български войни на перото, които издигат храма на българщината в човешките души, работят в полза народ и родина и осветяват пътя от тъмнината на незнанието към зората на прогреса. Денят на народните будители, ден на почет пред онези родолюбци, които са пробуждали народа чрез слово и оръжие, воювали са за вярата, езика и свободата на България. За първи път денят на народните будители се чества през 1909 година в Пловдив. През 1923 година цар Борис III обявява 1 ноември за общо национален празник в памет на заслужилите българи. След известно прекъсване, честването му се възстановява през 1992 година, когато е обявен официално за Ден на народните будители. 1 ноември да стане Ден на народните будители е предложение на Стояно Марчевски, министър на просвещението. Идеята е този ден да увековечи паметта на великаните, на непобедимия български дух, на творците, народната реч, мисъл и историческа слава, на големите ни дейци за народното пробуждане, за да служат за пример на поколенията. Те са ни спасили и направили народ. Тях трябва да почитаме. От тях само ще се учим. Всепризнат патрон на българското будителство е Иван Рилски, почитан като небесен покровител на българския народ и държава, който в народната памет е образец за себеотдаване, любов към ближния и отечеството и към когото народната обич и уважение остава жива през вековете. Народните будители дават светлина на народа ни и когато другите народи се пробуждали, ние историята сме творили с черти, с резки, с меч, с перо и слово пламенно, за да пребъде през вековете славата и величието на българското. В черковните килии и манастирските стаи оживявали върху белия лист житията на светци и царе, на битки и подвизи, на звучното А, Б. Един монах, приведен преди 257 години, възкресява историята и славното ни минало. Паисий Хилендарски със своето слово дава сила на народа ни. Тази година се навършва 254 години от първия препис на история славяно-българска, направен от Софрони и Врачански. Тази книга променя живота на българите, дава им национално самочувствие и надежда в онези тежки векове. Той 20 години, тъмнини дълбоки, тамо в дън горите, атонски високи, убежища скрити от лъжовния мир, место за молитва, за отдих и мир, де се чува само ревът беломорски или вечния шепот на шумите горски и у назвона тежки и набожни извън, в скромна килийка, потънала в сън. Един монах, тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща, пишеше наведен. Що драскаше той там, умислен един? Житие ли ново, нов ли дамаскин? Зафанато дълго, прекъсван, оставям и пред кандилото сред нощ пак залавям. Полич били Божий, записваше там.
слова ли духовни измисляше сам, за в чест на някой славен чудотворец, египтянин, елин или светогорец. Що се той мореше с тоя дълъг труд? И обе философ, или беше луд, или той канон бе тежък и безумен, наложен на него от строги игумен. Най-после отдъхна и рече: конец на житие ново, аз турих венец. О, неразумни юроде, защо се срамуваш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя и много пъти са взимали данък от силни римляни и мъдри гърци. А царе и крале са давали своите царски дъщери за съпруги, за да има мир и любов с българските царе. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са кръстени. Най-много земя те завладели и затова българите имат свидетелства от много истории. Внимавайте ви, читатели и слушатели, роде български, четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от други племена и народи. Написах тази книжчица за вас, които обичате своя род и българското отечество и обичате да знаете за своя род и език. Братко Софроние, преписвайте тая историца и платете. Нека ви я препишат, които умеят да пишат, и пазете я да не изчезне. Благодаря ти, братко Паисий, хвала на труда, в името на знанието и славата на българския род. Обещавам делото да бъде продължено за духовното пробуждане на народа ни. То ще премине от век на век, за да пребъде силата и величието на нашия славен български народ. Да се знае, да се помни. Будителите остават безсмъртни в народната памет и днес със синовна признателност се прекланяме пред великото им дело. Светите братя Кирил и Методий, Климент Охридски, Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, доктор Петър Берон, Васил Априлов, Константин и Димитър Миладинови, Добри Чинтов, Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов и много други будители на българското книжовно дело. С духа на силата българските будители запазили образованието и науката за бъдещото поколение на България. В деня на народните будители почит към труда и усилията отдаваме и на Кочо Мавродиев, наречен учителя на Петрич, и заедно с други петрички будители, като Агапи Войнов, Елена Янева, Параскева Филипова, не жалили сили и учили петричките деца, начит мое писмо. Със своята работа и всеотдайност те съхраняват духовните ценности на нацията и българския дух. О, будители народни, цял низ, светли имена, чисти и сияйни, благородни, вие сте нашите знамена, нам за вечни времена. Горди сме с история славна,
горди сред славянски род, с Кирил и Методий пламна пламък, светъл на възход, с писмена към нов живот. Ботев, Левски, великани, с тях и сон, деци безчет, със смъртта си по Балкани, род, прославиха с чест, нек пребъдат в слава, чест, чест и слава, вечна слава, вам, будители народни, вашата памет вдъхновява към дела за светли дни, към дела за светли дни. Чрез вас, пречистени, свободни, нов свят ще сътворим, ще запазим навеки в душите и ще помним крилатия зов, да обичаме род и родина с вечно жива синовна любов. Следовници горди, достойни сме ние, ще пазим завета ви жив и свещен, додето в сърцата ни огън се крие, ще крачим по пътя от вас осветен. На националното ни самочувствие, отстоявано година след година, век след век. Може да чуеш чужди песни край себе си и хубав стих. Може да видиш красив танц, но ако твоето сърце бие салената кръв на дедите, ако ти си горд с българското си име, никога няма да сбъркаш земята на Левски с никоя друга. Всеки път, когато чуеш стара родна песен, лицето ти ще грейва от радост. И когато чуеш Паисиевите думи, тогава с усмивка ще кажеш: това е моята земя и моят народ.
И той не е обикновен народ, а велик народ. И днес и ние, децата на България, се гордеем с българския род и българското име и знаем, че и ние сме дали нещо на светът, на всички славяни книги да четат. И нашата азбука е една от официалните три азбуки в Европа. Уважаеми гости, днес ние децата от Първо основно училище Кочо Мавродиев, заедно с всички вас, колективно ще рецитираме стихотворението «Аз съм българче», написано от Иван Вазов, с което искаме да поздравим всички хора и да им пожелаем здраве и гордост. Аз съм българче. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче и свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Към делото на народните будители поднасят кмета на община Петрич, господин Димитър Бръчков. Градина Детелина, град Петрич. Детска градина Слънце, град Петрич. Основно училище Кочо Мавродиев. Средно училище Никола Вапцаров.
основно училище Гоце Делчев. Четвърто основно училище Христо Смирненски. Средно училище Антон Попов. Профилирана гимназия Пейо Яворов. Професионална гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров. Професионална гимназия по механо електротехника Юрий Гагарин. Граждани и граждански организации. Поетично-музикалната композиция, посветена на делото на българските книжовници, просветители и революционери, подготвиха ученици от първо основно училище Кочо Мавродиев. Уважаеми гости, днешния ден ви пожелаваме огъня към знание и стремежа към прогрес да гори във вашите сърца, като достойни следовници на нашите будители. Бъдете горди, че сте българи. Честит празник и до нови срещи!